Здравейте, аз съм Речо Ангелов от Trend.NBG и днес ще разгледаме как да инсталираме най-новата приставка към платформата MetaTrader 4, именно Supreme Edition, предлагана единствено от Admiral Markets. Това, което трябва да направим е да изтеглим самата приставка, единия вариант е от началната страница на Admiral Markets, именно admiralmarkets.bg. Избираме платформа MetaTrader 4 Supreme Edition и от тук има възможност да вземем нашата неограничена версия с платна към демо сметките или през кабинета на трейдера, който Кидин има такава регистрация, да въведем нашите имейл и парола или ако нямаме такъв кабинет, то да направим регистрация, след което влизаме в кабинета на трейдера и има раздел на софтуера, предоставя, където стандартно има платформата MetaTrader 4 и допълнителното приложение MetaTrader 4 Supreme Edition. Трябва да изтеглим именно това приложение, да го стартираме и да го инсталираме към нашата вече съществуваща платформа. Ако имаме в момента стартирана платформата на MetaTrader 4 Admiral Markets, то ще ни се появи съобщение, което да ни предупреди, че трябва първо да затворим нашата платформа и след това да стартираме този файл. С това затварям в момента стартираната платформа и изпълняваме отново процедурата на инсталиране. Избираме платформата, към която да инсталираме приложението. Или самата платформа, потвърждаваме и самият софтуер вече е инсталиран към нашата платформа. След това стартираме отново платформата. И в раздела на навигатора, той не е стартиран, може да го стартираме тук, в раздела на експертни системи се появяват именно приложенията от MetaTrader 4 Supreme Edition. За да стартираме всяко едно от приложенията, то трябва автоматичната търговия да бъде разрешена, като това не означава, че ще се сключват автоматични сделки, просто самото приложение ще има възможност да работят неговите функции. Всяко едно от приложението може да бъде стартирано като щракнем два пъти върху него или го влачим към самата графика. Тези настройки, които са тук са по подразбиране, тях не ги променяме. Добавяме приложението и от тук се откриват новите допълнителни възможности, които значително могат да улеснят нашата търговия, да направят процеса много по-бърз, по-автоматизиран и да следим допълнителни показатели за движението на цената. Всяка една от тези опции ще бъде разгледана в отделни видеа, така че ще имате възможност да се запознаете с всички тях. Това беше мен в рамките на това видео. Пожелавам ви успешна търговия!